Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А преди да започнем, искам лично да благодаря на първите 4 елитни члена от канала ми, а това са Боян Спасов, Boy Gaming, Жори Жо БГ и Мартин Димаров. Благодаря ви адски много, че сте избрали това ниво на подкрепа, а сега за всички останали членове ще ви помоля да си погледнете Community таба и да си напишете имената в Discord, така че да мога да ви дам специалните роли. А сега, приятно гледане! Ох, далеч от мен! Искам всички да се махнат, че ме плашат. Ох. Кой е това? Ще го този лети! Кой лети? Хора, този лети! Как? Един червен с картичка в ръка. Я стой, хора, не се следа. Добре. Влизам от тук. Кой е това тук? Аз си мислих, че това е мястото, но явно не е било това. Бой по това! Ох, лошо! А, не, той не е. Бой по това отгоре! Добре. Помагай! О, не! Той е. Дете! Разкарай се от мен, той е дете! Той е съседа! Така... Тук... Той на земята е съседа! Мале, какво става, бе, хора? Този, който го вдига е! Така, вие докато се пердашите, аз тракам това. Помощ! Мале! Абе, дигнете ме, бе! Аз продължавам да търся. Аз директно, ако не ме дигнеш... Страхотно! Така, справяме се чудесно. Дете! Къш от мен, дете! Защо ме мяташ, бе? Кой ме мята? Аз съм нищо. Отворено, още два сини. Махам се, защото ме е страх. А така, вземи помпата. Този не е съсед. Знаете ли какво, дайте ми на мен. В мен е най-сигурност. Дай ми помпата. Монстър е в тебе със сигурност не е най-сигурно. Мисля, че знам със сигурност кой е. Ууу, тук не знаех, че има такова нещо. О, боже, бягайте! Къде? Бягайте, дечица! О, не! Бягай, брат! Къде? Ах ти гаден шатла, Хекс! Какво аз?! Не, въобще не казваше бягайте, дечица! Бягайте, дечица! Като пен си! Монстър, къде си? Нас съм отвън и ме гони, съседа, помощ! Не! Брат, спри! Помощ! Спри, бе! Махай се от мен! Ама аз не искам нищо да ти направя, разкарай се! Къде си, бе? Брат, чакай, тук има някакво гадно да... АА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  Що не ми дава да взимам нищо? БРАТ! Лъжци гадни! Помощ! Монстър, бягай! А, не бе! Който... Снайпнах го. Който му удари, ще го взимам. Защо? Какво съм ви направил? Къде? Помощ! Елате да ме спасите! А няма да те спаси, защото ме щиваш! Бягай и си съм навън! Ох, чувам някакви... Стъпки, глупости! Помощ! Погледнете през прозореца, стойте, погледнете през прозореца. Васе, обърни си назад. Чакай малко, че ме е страх! Човек, защо навсякъде вратите са заключени? Не можем да намерим ключове никъде. Мале, то всичко е изпочупено. Добре, тук е проверено. Аз трябва да си взема още един предмет. Мапа бъгна. Не е бъгнал. Бягам. Аз не мога да взема нищо. Намерих жълт ключ. Апана! Така. И се махаме от тука. Човек, аз до сега мисля, че 3 ключа успях да намеря. Вие нищо ли сте открили? Кои остават? Аз имам няколко ключа. Син остава. 2 сини. Само един син. 2 или 1. Не знам. Ходи да провериш. Хора, остават ни само 2 сини.
Оф, аз си излизам, бях се скил през цялото време в едно шкафче. Значи аз съм намерил два оранжеви, един червен и те са useless. Ето тук някой светка. Кой бяга? С... Не, чуго, как се трансформира до мене някъде, помощ! Може аз го чух, то до мене, на втори етаж. Бягам, помощ! Защо съм толкова нисък? Монстър, бъде тук, нагоре. Ето женичка. Ти ли, кой си? Не. Васето, що си мисля, че... Абе, чакай да не е... Брат, стигаме! Не мен! Каква е тази миризма?! Не виждам нищо, помощ! Помощ със себе, гори! Помощ! Някой да ми помогне! Къде си? На втори етаж! Слизам надолу! Бягай! Дай му с това! Помощ! Бягай, идвай! Още един път имах твоята семка! Бой с това! Не, чакай. Помощ! Къде си? Бой с това, помощ! Човек, трябва ли само един син? Крадец, това ти ли си? Това съм аз. Дай ми ключовете! Ела! Крадец, ела! Спрете, елате! Елате! Бай, помощ, тук е! Бягай! Затова... Не! Не! Хвърли го! Спусти го! Не виждам! Умирам! Човек! Пак ме хвана помощ! Аз ще умру от тази миризма! Бягам на някъде, не виждам на къде. Хвана ме, помощ! Къде си? Идвам! Къде си, не те виждам! Не мога от цялата крец! Не! Слабака! Брат, знаеш колко тежко ми бъгват текстурите, не могат да... Бягай! Бягай! Помощ! Ах, пропуснах го! Човек, един ключ остава! Не бе! Помощ! Не успях да те спаса! Край! Човек, това беше. Графиките не ми зареждат до такава степен, че не мога да взимам предметите. О, не! Това гадно същество ме преследва. Дигаме графиките. Хай! А, не, хвърли ми смрад! Как ли те спася, брат? Ти не умря ли? Не, човек, чакай, че се заклещ! Не, скачай! А то последно кое? Не знам. Чакай, че... Чакай, се проваля! Да, Не! Добре. Имам почувствие кое. Единствено и сатем според мен. Някъм му удари! Брат, намерих ключ! Фроне! Слагай го. Има фетиш да удря хора. Фроне! Това не ми харесва. Някой да ме... да дойде до мен, защото... Това от кога е заключено, бе? Излизам от тука. Аз съм най-спокоен в компанията на Shadow Fox. Човек! Чувам някакви чупеници и монстър, здравей! Махай се от мен! Някой да дойде! Той ме стреля! Той ме стреля! Помогни ми, фро! Брат! Ай, спри, бе! Защо ще ме стреля? Човек, чакай! Паника! Не, бе, аз не това, бе! Аз съм, бе! Фро, не ме е мед! Аз знам, че си ти, затова те шибам! Така, отключено! Изолираме помощ! Чай, ти искам малко спокойствие. Yes! Намерих. Браво, какъв? Червен. Аз не бих казал право на него. Някой вика, някой е хванат. Ключ! Мали... Някой се замина. Внимавайте. Крадец, трябва ни един червен и три сини. Три сини още. Аз съм. Мак, стой от тук, растенията набия. Махни се от тук, бе. Защо всеки път, като се обърна назад, ти си зад мен, ми обясни? Да. Съвпадение? Съвпадение? Аз не мисля. Чувам стъпчици. И аз чувам стъпчици. Значи колко три сини?
Три сини, да. О, не. Аз намерих два червени. Е, не ни тялат. Махни се от тук веднага. Добре. Това нямам идея защо е отворено. Чеца. Реца, или иска да е безопасно или да ме уби? Трябва да изляза. Не. Ето, Васе! Кво? Мале! Как се чу чупването? Ейте, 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 ейте. Чакай, крадеца, бе. Стой. Ела. Аз знам къде има ключ, крадец. Да, нагоре, нагоре, знам къде има ключ, аз съм такъв, дето вижда ключовете. На тавана? Да, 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 да. Чакай, тук е много високо. Ела тук. Мале, ела от сам, да. Ето така. Изчакай. Не, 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 там не, ей на тук. Ей, тук има някъде. Някой от шкафовете беше, чай да видя къде точно. А, те май са го взели! Смени ми се картинката! Човек! Чай да видим, ела. Някой да... Тук никой би не бил. Има черна кутка. Търси. А, ей тук, ей тук, ей тук! Тия шкафове! Ето жълт! А, не ни трябва жълт обаче! Син! И тук няма нищо. Лошо. Добре! Може то, няма места, къде дори да сме проверили. Знам да. Къде е следващия ключ. Ева, ева, ела. Виж къде сме проверили. Кой е тук от другата страна? А, това е. Това си ти коца. Това е коцака, брат. Чакай, чакай, беше с това. Крадец, как ще да се прибиеш? Ела. Пейте, не, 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 няма монстри, къде си? Е тук. Ела. А! Крадец, къде си бе? Един е фалши. Един е фалши. Чакай от тук, дали няма се умре. Не, не, няма. Ох, не, помощ! Коцака! Коцато ни гони! Коцак, не! А, чакай малко, чакай малко! Оцели ме! Оцели ме! Помощ! Крадец! Брат, не слушайте това, аз се замерям тук с някакъв. Ох, мали изкарах си акъла. Добре, аре ще ти се доверя, ще ти се доверя. Не бе, какво направи бе? Крадец! А, и монстъра дойде, станк! Танка, брат. Какво става? Не, чакай, мисля, че този. Мисля, че така се трансформира в съседа, а той някакви густове си е пуснал. Чакай, аз мога. Трябва да събирам някакви материали и да създавам неща, не мога. Добре, бе, къде ни сме гледали? Брат, насякъде го гледахме. Няма сини ключове! Вижте зяпи на животнето! Намери ли си ни ключ? Точно в съседната стая. Коцака, коцака, ма... Дойте. Двама коцака, помощ! Има куцака помощ! Ох, гадни ключове! Има двама куцака! Бягай! Ето, бягай! Ще го замерям с ключ! Две коцата! Помощ! Кое... Заклещих се! Васе, помощ зад нас! Чакай! Помощ! Единият куцак е фалшив! Ето този е фалшив! А, добре, това е оригиналния. Човек, внимавай! А, Васе, стой, виж какво имам. Дай го! Брат, върлиш си ключа някъде! Малумно създание! Замерих съседа с него! Как? Не те срам, къде си го хвърлил? Някъде на тука е. Ето къде се провели. Огледайте на земята. Брат! Ти добре ли си? Опа! Замерете! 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 Бой! Бой! А така, бой. Накажете го! Накажете го! Удри! Удри да му стане лошо! Кой да му стане лошо? Добре, аре да го държим долу, вие намерете ключовете! Намерете ключовете! Добре, а двама да търсим, двама да търсим, двама да го държим. Държим го! Държим го, ще лази! Ще лази неговата семка съседска! Изчезна! Убихме го! Намерих ключа, айде, бързо, бързо! Кво стана? Взимай двата ключа, взимай двата ключа. Чакай, кво стана? Съседа изчезна! Да, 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 респалва се, като го убиете се респалва. А, бързо! В една стаичка. Бързо, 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 ела! Не мога да тикнам. Ела насам, монстъре! Монстъре насам! Чакай, на... Монстъре насам, монстъре! Бързо! Брат, не мога да тичам, нещо бъгвам. Дай ми ключа! Не. Ама не жълт! Жълт не ни трябва! Имам и червени жълт. Ама и жълт! Браво, браво, син ни трябва. А, не, помощ, съседа! Съседа! Бой! Бой. Добре! Имате ли червен? Ето го! Монстър го червен! Човек, трябваше ли! Вземи червения! Взем го, давай, отивам да отключвам. Слагай го! Така! Още колко ни остават? Не, още един син! Не трябва! Къде отиде съседа?
Две коцата! Има... Не, фак... чакай, какво стана? Бой по куцака с кутията. Крадеца! Ето го! Ето тук! Ай тук! Това е фейка, това е фейка! Това е фейка! Бой! Този е фейка! Бой! Бой! Това е фейка, да. Добре, добре, браво, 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 браво! Бой! Бой! Търсете ключ, търсете ключ, докато е! Не го убивайте! Вие го държите, някой да го държи! Държим! Така. Така. Библиотеката проверява ли е някой? Да! Всичко, сигурен си. Да. Не го... Умря! Стойте, не го бите нон-стоп, не го бите нон-стоп. Не трябваше да го биете. Еми умря, какво да направя. Трябваше да се хилва леко по леко. И да го... Трябва да седим един до друг. Коце, стой! Аз ела. Съм сам. Аз съм сам. Ами коце... Аз съм сам. Тука, коце, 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 коце. Добре, монстър, ето те, монстър, ела, ела, чакай, монстър, ето и котсто сме тук, добре, трима сме. Само крадец е сам. Еми, къде се съжалява? Ето, някой проверява ли е вътре? Няма... Проверете тук. Чай да видя. Не. Хора... Може да се... Ето го, ето го, ето го, съседа, помощ. Еми, не можем да ти помогнем. Той се превърнал на мене. Аз съм на центъка. Окей. Човек, ето го фейк кредеца. Ключът е по-важен. На горния етаж. Помощ, ще ме уби, ще ме уби! Е, умря. Няма, не знам къде си. Не, уби ма, на центъра съм. Далеч сме. Няма да те стигнем, кредеца. Майко, който си ти? Майко, това е прото. Е, ние всички знаем, че е прото. Ето вече се разбра, че е прото. Аз може ли да се закълна по едно време, че е кредеца? Човек, къде е този син ключ? Мога да взема чук. Чакайте гарвана. Къде си съседа? А, превърна се в мен, превърна се в мен! И ме гони! В момента съсед! Аз съм на център, елате! Аз съм отвън, излез отвън! А, хвърля ме! Чакай, излизам отвън, излизам отвън! Къде си отвън? Отзад или отпред? Отзад! Идвам отзад, стой отзад, стой отзад, идвам! Ние пътуваме към теб. Но обратно се. Превърна се! Превърна се в прото си! А, тръгна от другата страна, монстре, монстре! Ето, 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 ето го! Бой с ключа, бе! Абе не с ключа, бе! Свали ли го? Пребиваме го, пребиваме го, събърваме! Добре, браво, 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 браво! Три пъти го убихме този съсед. Чакай, търсете, дръжте го, дръжте го, аз ще търся ключ! Чакайте. Добре, бе! Загагвана. Къде не сме проверили? Човек един единствен ключ ни остава! Кажете ми като умре, да знам да идвам при вас. Окей. Възте, виж тука, виж, виж, е, в тия, върни се, върни се. В кои? Е, в тия. А, в дясно. Е, в тия, да. Аз не знам, намерих си някакъв ключ. Няма. Open. Не. Ох, човек, някой го е пропуснал просто и... Аре, спална се. Мисли, че се трансформира в теб, който си, извинявай. За какво бе? Или съседа може да го намерил, да го е хвърлил. А, ей, тука трябва да е. Хайде, моля те. Моля те. Ма в библиотеката търсих, цялата я претърсих. Човек! Ох, това как пресветна ми изкара къла. Някой идва. Излизай от библиотеката, не влизай, ава се в... Далеч от библиотеката, човек. Далеч. Далеч съм, далеч съм. А, чакай, бе! Намери ли го? Не, намерих нова стаичка, която не знае, че ох, съществува. Ох, монстър е. Тък му викам добри новини. А, намерих част от... Ох, твоите части съм ги намирал много пъти. Гони прото, гони прото! Не мога, Васе, коце! Не мога да взема нищо да го бия! Има едно кенче! Бягай, бягай, бягай! В колата не сме проверили, стой! В колата няма нада ли ще е. Шибнах го, шибнах го, шибнах го, коце, бягай! О, че, виж какво място, крадец! Я виж какво място открих! Васе, трябва ни помощ! Да, видях да се криш тука. Чакай! Идвам! Идвам, идвам, коце! Къде? Ударен! Бой! Бой! Знаеш къде може да е? Бой! Не го изпуска! Бой! Бъгна! Бъгна! Не го изпуска! А, победихме! Как спечелихме, бе? Как? Не знам, може би твърде много пъти сме го убили. Мали, какъв пердак дръпнахме само на съседа. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!